Здравейте, приятели! Днес ще ви разкажа за топ 5 те най-добри турски сериала, които просто не трябва да пропускате. Ако обичате драматични, романтични и вълнуващи истории, това видео е за вас. Започвам веднага с първия сериал «Безмилостен град». Това е невероятна драма. Историята проследява живота на една майка и децата й, които се местят в Истанбул, където съдбата ги среща с могъщия бизнесмен Агях Карачай. В центъра на всичко е неговият племенник Недим, който крие мрачна тайна. Вълнуваща история, която ще ви държи в напрежение. Следващият сериал, който просто няма как да не спомена, е «Черна любов». Този сериал е същинска емоционална буря. Любовната история между Кемал и Нихан ще ви накара да се смеете, да плачете и да чакате всяка следваща сцена с нетърпение. Страхотен сюжет и невероятни актьори. Ако търсите нещо още по-драматично, тогава ви препоръчвам «Сълзи от рая». Главната героиня, Дженет, е изоставена от майка си при раждането, но въпреки всичко тя не се предава. Историята е изпълнена с интриги, шокиращи разкрития и силни емоции. Ако обичате сериали с дълбока сюжетна линия, това е вашият избор. Продължаваме с един наистина епичен сериал «Завинаги». Историята разказва за любовта между Сюрея и Фарук, която трябва да преодолее предразсъдъците и строгите традиции на богатото семейство Борян. Сюжетът е наситен с драматични моменти и напрегнати обрати, просто перфектен за всички, които обичат семейни саги. И накрая, но не на последно място, «Черна роза». Това е семейна драма, която ще ви държи в напрежение до последната секунда. Главната героиня, Ебро, губи съпруга си и остава сама с децата си. Тя е принудена да се върне в родния му град, където се сблъсква с тайни от миналото му. Завладяваща история с много обрати. Това бяха моите топ 5 турски сериала, които определено си заслужават вниманието. А вие гледали ли сте някой от тях? Споделете в коментарите кой ви е любим. И не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала, за да не пропуснете следващите ми препоръки.